Амбър, трябва да говорим. Няма за какво да говоря с теб. Напусни стаята ми и ме остави на мира. Грешиш. Има много неща, които не знаеш. Дошла си да ми кажеш, че нямам представа за живота? Не. Не искам да се караме. Нещо повече. Донесох ти нещо. Не го искам. Особено след като ме обиди. Никога не те разбирам, кръстнице. Ти не ми вярваш. Разбира се, че ти вярвам. И знам, че си много способна. Мъчно ми е, че говориш така. Теб обичам най-много на света. Напоследък бях настрана и съжалявам за това, но имах проблеми, които ме смазваха. Какви проблеми? Неща от миналото. От нашето минало. От нашето минало? Да. Ти си голямо момиче вече. Мисля, че си достатъчно разумна и ще разбереш какво ще ти кажа. Чакай, кръстнице, плашиш ме. Какво става? Дойде моментът да научиш истината. Истината? За каква истина говориш? Не те разбирам. За една тайна, която пази от много години. Каква тайна? Трябваше да ти я кажа по-рано, но не го направих, за да те предпазя. Не, кръстнице, моля те, не го усложнявай. Кажи ми какво става. Моля те. Права си, извинявай. Но това, което трябва да ти кажа, е много трудно. Знаеш, че тук е имало пожар. Да, да, разбира се, че знам. Но ти не искаш да се говори за него. В плен на огъня са останали сестра ти Лили, нейния мъж Бърни и дъщеря им Сол. Дъщеря им Сол, да. До нея исках да стигна. Не те разбирам. Какво за Сол? Амбър, твоето истинско име е Сол Бенсън. Амбър Смит. Аз съм Сол Бенсън? Да. Да, истина е. Затова винаги съм се чувствала толкова самотна. Имаше нещо, което...